Здравейте хора, аз съм Дагъра Куин и тук с мене Desert LBG. Която няма да мърда. Тя умря, между другото. Тя умря и в момента ще снимаме четвърти епизод на Марк. Дамарк. Да, Дамарк е. В момента ще снимаме четвърти епизод на Дамарк. За интрото ще говоря на там уния дупчици, дето се чува, тъй като се чува много тихо. Ще направим едно легло. Тоест за мен, разбира се. Не шегувам се. Ще изпечем храна и ще потегляме. Чакай. Кой скажи, че направил каска или обувки? Кожени. Чипици. Това. Да. Слагаме ги в теста. И всъщност дали мога да направя една водица? Как се казваше канала в YouTube? The Girl Queen. Както името ми очевадно. Имаме 4 заешки крачета, пък уж са много Така ред. ли? The Girl Queen, да. Точно Да. така. Как си знае мадамата. Че какво? Да направя ли водица? Ако искаш да бе. Права. Много ни трябва риба, честно. Хора, иначе няма с какво се прехранваме. Окей, слагам малко коблестон. И почвам да пека храна. Чак. Окей. Само тази пържола ще чакам да се изпече и после отиваме на лов за риба. Minecraft Survivors, The Girl Queen. Значи вече в канала ми имам 2 епизода и съм много щастлива, тъй като остана бе. Окей хора, чакайте. За малко нещо ми бъгна. И така хора, Стив се върна, т.е. Desert LBG, и ще продължим с епизода. Стига си ходила толкова шумно. Ще продължим с епизода и тя ми се гази очевадно. Вижте как се нагъзва. Няма да рискувам да ме убият за това, брата. Аз няма да снимам сега клип, защото мисля, че няма да има място. Да, тя няма да снимам, но то сега стига от моя канал. Може и да имам, ама... Ти сте изхабени кирки и брат ви при мене. И аз си ги взимай. Веднага. Че. Бях сложила 4 пилета и изчезнаха, защото лепнахме. Това е много тъбък и много ма нерви. Да, и мен. Аз ще пуска. Ти виж ма спя. Ами ти кога направи легло, бе? Айде сте на ден. Базик. Базък. Марината друга вълна, бе. Слагам ти 2 пържоли. Дай ми да ево. Ще направя кей. Нещо като. Ами то, нали в честа има 40 дърбока. Кой искаш? Нещо някой има ли вън? Не знам, аз без меч. Не имам меч. Къде са мобовете? Виждам скелет. Не съм пуснала писмо. Не знам бе, ти не си. Не знам ли са. Help me, един скелет. Не мога. Аз утре пак като куче. Това е къщата, която ще спрем. Тоест, новата къща.
Сега ако те отрепа, какво ще стане? Ако те отрепа, какво ще стане? Сине ока, мадам. Посмей. Посмей. Ох, не ма трепиш, стига колко демиш можеш да вземеш ти. Не ме да ме трепиш, то ще умра. Пък съм все пак 51 левел. 51 левел съм. Ама бе. Няма да ме трепиш, стига, виж. Тук много лесно се взима левел. Ти не ме трепи. Няма да ме трепиш, 51 левел съм, стига. Добре, бе, добре. Чакам да се хилтна, много да ми взима някакво нещо. Аз нямам много. Няма да през прозореца. Лак. Бъглага. Да. Аз мразя бъговете. Няма да правя кейс, ще го направя в моя епизод. Човек! Не ти се твое. С Богом, зайче, байче. Не, че ми пука особено. Сега виждам крипър. Няма се занимавам с крипър, страх ме от тях. Колко деми ще взе? О, в мен имаше един. Ами ти... Третото ми зомби, което виждам с фул злато. Къде си? Ако ми кажеш къде си, мога да ти помогна, не да го биеш с дървен меч, ама... Кой левел си? 7. Човек, стига тук около наоколо гърми бе, цялата гора. Гръмна. Окей, аз... Не, няма да го спирам. Остана. Идвам да хелпна. Мария. Не искам да умирам. Не искам. Хелп. Не стяля с мантича. Ох. Важното аз да оживя, не ти. Мария. Да се изпорелева. Бегай се. 7. Крайно време е да се направим ферма. Знам. Крайно време е да си направим ферма. Има скелет точно пред къща. Мюзикали. Долу в коментарите напишете дали искате да ви дам канал с мюзикали, макар че не искам да влизате ли като все още. Айде влизай! Всяко едно умиране губа по един левел, ама не ми пука. Аз съм вече 57. Оле хора, колко ще имам да енчантвам. Хайде идвай, стига ми съм на вежда. Кое ще път ми се нагази, защото? Аз мисля, че през нощта няма какво да правим в този твой епизод. Да го кажа. Ще го кача, защото ще стане ден. Лягай да спиш. Опа. Ти не можеш. Не, бъгнах са. Какво стана, бе? Бъгнах са. Оле, човек, нормално ли си? Да. Сега трябва да се хилтна. Някой ни чупи вратата. Някой ни чупи вратата. Бегай. Експета за мен. Аз го взех. Не, аз го взех на 58. И аз взех. Добре. Добре, сутринта ще ловим редичка. Хора. Виж ма. Къде?
Ти просто излеземо нашата пазия. Излезем. Няма ли някъде едно оръжие? Оле, няма мобове, няма мобове, няма мобове. Аз ще Ама лова то риба. джунгли е, бе. Аз ще лова риба. Махни се, ловя. Пречеш ли да ловя риба? Махни се. Така, тя сама ще дойде при кака. Рибак. Накрая тебе ще хвана. Диди може да се хванат енчантнати работи, махни се. Махни се. Махни се, без стига си ми правиш хла. Това ще е най-тъпи епизод на Майнкрафт в историята. Знам. Аз след това ще снимам на зомби цунами. На тебе поне не ти бъгва за звука. На мен нищо не ми бъгва. Кой имаш? За 5 секунди да хвана, по-скоро за много малко време. За малко да хвана нещо, имаше ми кочета, ми такова и аз и ми изгасен екрана и аз. Марат, не бе, човек! Как си вида рибичката? Марат, не ми пречи. Взема ще убия. Абе на баща ще убия с лопата. Видя ли? Добре. Риба. Това. Тепе. Дай ми я. Дай ми рибата, искаш да ловиш, а? Абе на баща ще победа с лопата. Си бой. Айде. Чакай. Който е. Аз бях с... О, бре, сега съм 63 лева. Добре, хора, това беше за клипа и айде. Чао! Чух ти.